Днес вероятно е последното пленарно заседание на 47-то Народно събрание, което след броени минути ще стане част от историята на българския парламентаризъм. Изминаха почти 8 месеца от първия звънец. Това бяха интензивни и наситени откъм събития 8 месеца. Положихме клетва в разгара на поредната вълна на COVID-пандемията. Инфлационните процеси вече бяха в сила. Цените на основни ресурси, като газа, горивата и тока, нарастваха. На всички тези негативни явления, появяващи се в световен мащаб, бе даден нов силен тласък на 24 февруари, когато едва на няколко стотин километра от границата на Република България започна война. И не между кой да е, а между две от най-големите държави по територия, население и икономика в света. В тези тежки времена на криза, 47-то Народно събрание не бе обединено. А какви бяха причините за това? Ще дам възможност на времето и на българските граждани да дадат своята оценка. Напрежението от една друга криза, а именно политическата, която властваше през 2021 година, очевидно хвърли своята тежка сянка и върху работата на този състав на Народното събрание. Пленарните заседания често бяха арена на персонални сблъсъци, на използване на вулгарен и циничен език, на език на омразата. Тази най-висша трибуна бе използвана по непристоен начин за постигане на политически цели. Поведение, което считам, че противоречи на принципите на парламентаризма. Принципи, които въпреки, че често се повдигаха като тема от отделните парламентарни групи, не бяха достатъчно на почет. Липсваше ни търпение, липсваше ни толерантност към другия, към различното мнение. Липсваше достатъчно уважение между народните представители. И въпреки множеството перипетии, 47-то Народно събрание успя да приеме 78 закона, да получи отговори на 2478 въпроси и питания от представители на изпълнителната власт и да проведе парламентарен контрол в рамките на цели 141 часа и 7 минути. Успяхме да намерим и общи позиции по някои законопроекти, проекти на решения и декларации. Уважаеми колеги, българското общество има нужда от политически елит, в който има доверие. Българското общество има нужда от сигурност, от спокойствие и стабилност. Българското общество заслужава да живее в една по-добра България. Вярвам, че всеки един от нас ще се получи от грешките си и ви призовавам. Нека бъдем по-разумни, по-самокритични, по-отговорни и по-честни към себе си, към колегите си и към нашите сънародници, независимо дали те се намират в страната или в чужбина. И накрая, благодаря на доцент Силви Кирилов, който с благи думи и хубави пожелания постави началото на работата на 47-то Народно събрание. Благодаря на господин Никола Минчев за отличната му, по мое мнение, работа като председател на Народното събрание. Благодаря на председателите на парламентарните групи, и на заместник-председателите на Народното събрание. Благодаря на всички народни представители и на цялата администрация на Народното събрание за това, че 47-то Народно събрание все пак даде своите ползотворни резултати. Желая на всички вас успех в бъдещите начинания и на добър час. Закривам заседанието. Thank you.